Dobar večer, poštovan slušatelje i prijatelje na Radio Timišvar. Počneva predavanje na bulgarski paltjenski jezik nedele večer u 19 sahate. Sam Nikoleta Čokanj i vužila dobre došli na valnite na Radio Timišvar. Днішната емісія, драгі слушателе, зачуем делве од големот и губанкот празникувањ на дечетата која днес за прва фиќ са се пречистили у чарквата од Стар Бешнов. На тозе празник на Белата неделе заслушем делве презадне од Светата миса од Бешнов. Од днес ишто да бодо. Од днес ишто да бодо. Верно дете на Исуса, че тој мену ме прегрнал и душата ми зарадвал. Туркат бахте мојто срце, си Исус вуника бъда, че сам тој имър и радус, угурчивус скъпа сладус. Облекана удрея бело, тача анджел че сам пело, дай от света га семано, с анджелете да те слава. Што да сам си с тебе, че те молвам јако, зарад тој крупо место је свет во тајство.
Чотени отправате на куштолете. Поръците на куштолете са се догаждали много белец и чуди са между хората. Тя сате, която са блесиден дух, са се пребрали у предвора на Соломона. От между дружите, никой не смел да се сдружи с тей, ама народа ги узвеличевал. Вруяно унеж мъжи и зъна, която са вервали у господина, сипо се и узмножвал. Тя са ватли по навете на улсата и са житварили у дрове и у носила. Загамени Питър, макар никогато сенче да падна на некого между трей. Још и от градбете, която са бли у колина на Иерусалима, и дошло множество, са донили тейната болнава и унеза, която са ги мъчли на чистите духве, и тия сате са се изцерили. Таз и Божията хурта. Жилба на нашата света Майка Църква. След като сте се родил, вашите роднец са се бригосвал за покръщин да бъдет заредин и вие у реда на кръстяните католчане. Вие тогаз не сте знаел какво се догажде с вас. Наместо вас са хуртувал родницете и кръстниците. Тие са обичал на Исуса, че вие ищ да бъдет добри християни и верни деца на Светата Майка Църква. Сидна хурта, тия са угудли на место вас, обитянтата от накръщинт. Сега ви сте порасли, сте научил наука на верата и Божите заповест от вашите роднец, у школата и у църквата.
се паде сега за ВСМ да се препозна и верата и да се подновят обичаянтата, която нек пъч ваше родници кръснат, славно съдгудле на место вас. Издигнете с десната ръка и препознайте с верата. И ще тлък да се подновят обичаянта кръщи. Отказват да се от нечистия дух. И от сатанинската правда. Отказвам се. И от сатанинската измамванита. Отказвам се. Вярват ли за Божия баща Бога, Створителя на небето и на земете? Вярвам. Вярват ли Исус Христа, Неговия роден Син, наш Господен, който се е родил на света и умрел на кръжа за рана? Вярвам. Обичават ли, че ти ще стана да живеят и да умрят у римската католичанска вера? Обичавам се! С прелегата на кръщи, кръстниците са добавили ръката за пална свеж, която извременувала светлостта на верата. И сега за водата за пална свеж. Да се молим, братя и сестри, за децата, които да се пречистят за първа фить, да бъдат жив ставе на нашата католичанска църква. Господине Исус Христ, леба на живота, хържи жива вера на закладна надежда и чиста мъла на нам децата, която дни сте приемем за първа фики. Те молим, услушай му нам. Да, Господине, за да се опазим по светиката мъла си, да остана за мен с чисто сърца. Благословени са ти старите родници, красни са ти и красниковете, и са те унези, която се трудят за нашето отравление. Дай, Господине, за посвет от пречистини, да порасти у нам мълото кънто Исуса. Дай, Господине, за да захтевам често пъте да те приемам светът пречистени и да те се кланам. Yeah.
чисто серце, в який Сусес ми прийали, кой небе той слезал, і вас Бога ми воздігнал. У живота смо полно, да го сретимо настойно, Божий закон да держимо, за на ніго да смо мирно. Хвала ти, Ісусе сладкі, спасите, мої предрагі, кой ту мину ме прегращтеш, і от злойту ме завращтеш. Аз не знаю, ама те й сам чула, че летиве тати са в дна ескъпа. А за той, четвъртата заповест Божи не ще е престъпа. Аз не знаю, ама те съм чула, че на тебе тати съм тъна и скъпа. Е за той, покрай тебе и ще да държа верата. Дая загуртува брова од стар бешнов, господаре Кукалан Боно, кој за му бад неколку с назнаеваните и дния работ, којат се дугажде у сирлу. Добар вечер. Иште да честитам сите деца, дето за първ пат днес са се исповедали пречистли. С този сакраменът тези деца днес са изкарал един много главен дел от наша хубантия и единствения католичанския път и закон. И ще да честитам и господа на наша, Стоянко Мирчов, дет с сите хора отново около него, дет са помагал за учението на сите тези деца и верните ствари и малко и пълченствие наша язик, и не забравям нит родниците, кумовете, дет сътото е са и подпирал и са помагал за тейните деца да направят съто по реда и по нашата традиция.
Чак и бло малк мъчно, однапочна вънь, сме ведел сега и туя и да няк хубав пример. Чега ищем нещо да опътем, да направим и ако сме сериозно работата и се трудим малко, то излей много хубаве и много хубанки. Учтут изгледва, че и по-мъчно и че нещи мой се направ, после съта труда и дедикация видим, че Бог помогне да излей много хубаве и хубанки. Још и днъж, голема честита за съте дитуса земел дел у туя първо пречистинь, на тази хубанката бела неделе, фала Бог, че се прекъснала пандемията и че сме могъл туй да издържим. Поздравям и честитам још и днъж сете тез деца, ди днес за първ път са се изповедал и са се пречистли и жила и ден много хубан и паметен живот да се карат по нашата хубанката вера и традиция. Бещел да обада и неколко сурте за администрацията на КАС. Још до 15 мая мой се прав изброението, речен съмънт, онлайн, авторечензаре, то ест, и туй яко много помага нашата община. Съм обаждал у менатете емисии защо. Замолвам сете нашите становниц, дито још не са и направили, да и направят туй. Сете тез да ти имат нужда за помощ, усеко време мой да дойдат на общината и за бъдат упътни и помогнат от нашите колеги. Еми Мехно и Пири Узун, наша секретар. За да се изпълнат тази авторечензаре и трябва сами дън път до общината, булетена и 10-12 минута време. Един становник от той време направ тази авторечензаре за съта неговата къща и тез дед живеят уния задно. Ища да изява и, че екип от проекта на дигиталното мерень на нашото силу, кадастро дигитал, ходят и сили мерят. Той след кът съд наша утар и села са се отмерли през една дрона да ти фъркала. Замолвам сете становниц да ги приемат и да ги допуснат да мерят, да ги опътат, ако има питанчета. Той много помага нашите становниц с тази прелега за се опът съд кадастро и секо къща за бъй коректно отмерна, за се актуализира у картя фунчара съто на трошъка на проекта. Становницата неща трябва платят нещо. Той мерен откупва становниците от много носце, дед би трябвал по закона да извадят от джиба, за да се отмерят. Ига той мерен бъй готов, за се деди прелега за актуализирван на фунчарната книга, да мой се менат по закона жувите наследниц. Ама за той йош със една друга прелега за изяснен съд процес. И ситната ствар, дет ища да я спомена, сме извадли и мой да видят на нашата страна по интернет новата стема на Бишнова, дето се паквам да я одобрим у наша местния съвет. И публикирана на интернета на рубриката Анонцур на www.dudeshtivek.ro и ви замолвам да я видят, да пречетит изясневанитата кати и за ко и тъй направна. И бла направна от един специалист у хералдика и издържа сете исканите и покрива съд нашто, дито мой да се итуремо от тази стема. Сегашната стема, да до сега сме я хазнувал, сме добавили за пирен и на мой да я хазнувам више, че ни одобрина и ни 100 на 100 по нашата традиция и история. Ви зафалям и ви желай на много добра неделя. На тоз търпи за стара, у тоз град на па, самия сме седели двама, чай ту сутренька. Тостор піза старо, у то скради напа, самі ясми сидели два.
trenta. А знаю, чи не мильваш ти, но не шкіш та препознаш. Оберни се ти і ла, і бади ми верен маш. Dat se ca nărți bestru vânu, ce-ai dus u trenta. Să-ți n-am să te horă, i să-ți sveti să-ți n-am. Se dat se ca nărți bestru vânu, ce-ai dus u trenta. Надає з стоїм на урта, з директора на культурна та кашта, з культурний референт, господаре Палі Велчов, у Старбишнов. Слід один губань програм, кой це мог представили мене та неделе на наша в лікдень. Сам се одлучила да направо один інтерв'ю з то, з кой ти бил главата на този програм. Слід едно дойдь време, у които пандемията не допущала вътре да се преберем у културната къща. Какви сте успели сега да празникуват великдешните празниц? Какви и бло да укринят работата с децата на жул и не сам онлайн, а на други начини, с които пандемията му и научила да се срещем? Уистина, времето е било за доста дълго на пандемията и вайда се като усукала млади работа, но ще да обада, че баш нам нем толкова се усукала, защото ние сме ми се подлогал на те закони, ако памте добре, сме направили баш и за Великден, сме направили един великдешен програм онлайн, баш кай за другите празници, тъй че му да обада, че не е било баш тъй мъчно. Децата тия фурти било драг да двадят. Та че и било онлайн, всека ти било помъчно и то га нема хората напред тебе да те плещат и да видиш, че ти драг. И за доста мъчно да се направиш работата. Тали дете, тали по-голем, всека ти и помъчно. Аз мисля, че сме направили един хубан програм и тази година за Великден и запробвам да гледам напред, да не гледам вечера назад и дай Боже да не дваде такова с болест. Мисля, че няма нито едно сил от тази държава, у кои да се пребере толкова се дечета, де да правят различни дейност за запазване на тейна идентитет. Колко деца, колко груп сте възкачли на сцената след 2 години пандемия? Аз снимам да знае, ако има сила държава с толкова се млади деца да се преберат и да и драг да пеят и да играят. Ама истината е тази, че ние още обично се държим.
културно така што два деца доста млади, тема не сам деца, не ги по-голем. Ама за тази година пет груп са преправили програма, пет груп на ансамбла Палутенко. Од мален са кринал да са пел, са играли, сме имали песме за Великден, сме имали песме за пролетта, пата и поезите. И ние и однапред сме имали ние научни игри. Мој да научиш нешто те не сам да се насмеим, че и тако справим. Ама лето и повше за фаршање. Тъй, че сме имали две игри, една за деца и една за млад, дете са имали да научат нещо и тия и хората. Иле нашите игри, народни игри и български пълтенски, са играл сът е наред и мисля, че хората са се усеща много бебе и те, с които са бли на щената, и те, с които са бли у салата, защото са и плищни за дълги. Ние пълтените сме пълни с деца и млад талентиран. Како и са държали още програма? Да, уистина сме имали един извънреден момент. Анися Ронков, която прав балет и направила една игра, тази я измислила. И мисля, че той било нещо извънредно, защото Бешнов никъде не сме видели балет на сцената и особит от нашите деца от Бешнов. Има и още деца, които правят и други игри, не сам народни игри, правят и спортивни игри. Сега има балет, има и още от Бешнов, които правят. За тази година е била сама Нися играла. Аз много съм се радвал, че тази приела да дой и на ния да знае, че много я рисва, че съм я позвал да дойде да играе на сцената. И се е трудила да бъде много убен този момент. Покрай Анисия ми е мали довтовчета Марика Монтян, който от сърци пела. И много са се радвал хората, като са я видели, като са я чул, че и запела на пълтенски нашите песме. И драг било на децата да двадят, али са се удучил от този фел, дейност. Какви сте ги усетли? Аз мисля, че всекът ѝ било драго, защото се двадя редовно на наук и са се трудили да научат и песмете, и игрите. И тук се препеневам малкото и родниците и знаят. Имам и деца, които малко по-трудно уртуват пълтенски, ама създал сата трудба, сата сила да научат и леса, като сте ги видели, Вайл, сте чу, като ти са пел. И тези дет не знаят, са се научил макар на памет да изпеят песмите, да обаждат поезите. Той мисля, че се е правил от съд сърце, че друг фел не би я правил, да не би я рисвал. И лека купа да думам за по-големите пата и тия особят студентите, като съм ги позвал да дойдат да макар един момент да направят, да изиграят и на игра, са се пребрали, са дошли и са изиграли нашата пътенска суита. С тези сме затворили програма. И аз зато и беше сега баш на съд е да изофалям, че са се откъснал от тейната, от тейното време, че от нишното време то и най-скъп. От днишните дена времето и най-скъп, то съд се трябва да прави по нещо насам на тата, особите децата имат много да се учат. Тъй, че много и зафалям, че са направили време да дойдат да направим един хубен програм за Вликденито и особите за бешновените и за другите, които са гледал, защото покрай света миса и тъй надава другите обичаят да ги имам възен за празника, то и нещо извънредно да може да додеш и да съднеш и да се усещаш, обе да спогледаш тойте, като ти пеят, като ти се радват. И той, думам отново, че той вред много. Тъй, че зафалям на съд е отмънен до голем деца бъде на щената, особят и на родницата, която се носи, защото да знае, че и той не е лик. Имам деца, които валят от Смиклуш, ги носят с машин, с откъснати ти от тейно от скъп време, за да дойдат, ги чекат, се върнат назад, ама ле, паза, че тия да не е било драго, не бият вадел. Тъй, че се надевам да не прекъснувам, ще да карам напред и да се паквам и за надая. Дали има и тако, с каквото ви не задоволва? Какво би те щели още за тези деца, па не имат? Се разбира, че усъте работят на този свет, га се прав нещо. Има и нещо, да не се задоволен, но не стига той, но и аз мисля, че възнам най-голямата
Problema je si ga dnes, če imam vid za dosta deca, kjer nima truba. Nima truba v tej. Ne znajo, vidi ve dve godin, kad jaz mi imal, da se prodava ruba v kamino. I hvala na Boga, sada, da ti bila v kamino, se je prodala pana, pa te nema hima. Hima deca, da nima truba. I to je za dosta žalno, zašto dojat, treba da i damo drvišvel uble klasan, za da se oblečat i da igrajat. Ama, ne znam, vajda se nameri još rubu u Bišnov. Ne se isprodala sada. Čile znam, dobre ću mnogo od našta ruba i najela pate na biznisa, na druge strane. Ama, siga, da trsiš i dim vole niće lidna, kar li gatka da podnubiš i za dosta močnu. Se nadevam, vaja, da se namerat i te zeca, pa da bodat sada oblekani inakve. Inakvo ga igrajem na ščenata. Kakve planve imat, znaja, če na sve te deca i drag za patuvanjita, za ekskursi, imat pozvanjita, pukan, nej da nosit za i tija da se osještet razplatin? Imam, smo se prepravili vič za jedan festival na Blenolada Kuzestre sa sinata od grupte na ansambola Palutjenka. To je jedan местен фестивал тук е да ти уредим от Центъра на културата. Не сме фалили никъде, откъд са го кринал. Той е фестивал-конкурс. И нито не се свършили още, той се каре, защото се прав на зон. Заведен кое забъят резултатите. Ти чекат и децата, тия са питал какво ме сме усвоил. Заведем той. Ма покрай той ние се приправим да идем и в България. Имам покана да идем в България в мая. И у юна имам и на покана да идам в Маджерск, тъй че до двете недели, май мой дърча, сме заед, заправим и репетиции, още за се паквам, за да го излезем, да му да се представим, тъй като и трябва и да представим банасите българи, бишновените. Кой ви помага? Оле, тук авасте и трябва да се върна въз децата и въз младите, защото тия са помогнал най-више, защото тие са салдували най-више от времето, дърчим тъй, за да излезем програма, ма покрай културния програм се разбере, че от назад има много работа. Най-големата помощ съм я добавил цената на общината, съд да ти административно. Тогава съм добавил помощ от господаря Дюка Герголов, той гагот имам нужда за една песма, за една поезия, баши да се напиши на игра и настоен и се турмо направя, защото тези баши градят да стиги стиг видела, стиг чул, и която са били на щената, са били написани от него. Пата и помогнала и Диана Ронков, та и два дела ме помагала с мънените деца в особит, защото да може да флеят хубанки, да се наредят на щената и да слеят. Пата и Диана Калапиш, която и представила един дел на програма и обадла и на много хубанка поезия. Шеби Куков, Тони Августинов, Фабиан Велчов, който и седел от почнаване им пъду на свършаник на програма покрай стацията и осигурил да бъде много добре звука да и чути обеве и да не пеще, защото ние май фурт сме патли да пещат микрофоните. Сега се надевам, че не имал толкова и било за доста добре и от тази гледна точка, че се е чул много добре и у салата. Тъй, че има за доста млади и назад картината, която са рапли, за да излее тази хубан програм. Аз сега и на тези на особен начин ще да изафалям на съте, че са помогнал да излее хубава програма. Или не, най-наситне да спомена и културната асоциация, Як Ронков, тази на асоциация, дете за доста млади тема, която сме културната къща. И млади от родниците, тия знаят, дават 2 на 100, всякакви и 3 на 100. Приберим малко леве, издадим тук там по едно книгче, га, мой да допуснеме всякакия ти било тази година, сме взял малък слач и по един клакер на децата, след това и сме застанал малък, сме преказвали, сме дръпнал по една конклюзия, да видим колко бе бе излезал, като има и да направим да бъде по-добре на следващия програм. Тъй, че синцата заедно сме се помогнал, тъй дърча и сме направили този програм. Вожила успех, усъте вашите работи, дедикарят и вършат за запазване на нашите обичаи, традиции, язик, носия и съд, какво зламенува палтиенско. И аз го зафалям
je vložila na srcata, na sve te slušatele, da imat radosne praznici nadaja i da se čujem, da čujem sam za dobre. Изпращаме един специален поздрав за господина монсеньор Августинов Дюка с прелегата на нигва имен ден. Да унадаре господин Бог с ден здрав и сам радост. На много ден! Oh,
ispraštem jedan hubanj pozdrav za kalapiš Juki od Bešnov, sa sprelegata na njegva imen denj. Gu pozdrave njegvata drugartja Mimi, njegvete rodnec, sestra Mimi sa srazvan, sa zdecata Luka i Dragoš, titka mu Dnemsk sa čečom Walter i njegvete bab Marika i Ana. Tija sa te žilat na Juki, dene zdrav, sa smlog radus i sam dobro da mu nos života. Da te Bog žuvej na mlog guden. Nima urte da izubada, kako useštem ga se spomena. Nima san velet pesme, bez dušata da bude. Nima san velet pesme, bez dušata da bude. Treba kare pozepat, izda puga dokazat, za te bule vi sazo. Прелегата на празника Дјерѓоден, поздравем сите палќене, којат на този ден се празникуват именнија ден. Да Бог жувеј на млог годен! Урока светя вървиме, той те блъжне, той те мъжне.
чисто серце дума да те Бог живей. Не радост не добре и мърне уедно са стойте мълне, дай да живееш. Да дочекаш ош гудене, радост не добре и мърне уедно са стойте мълне, дай да живееш. Тоя ден се празникува, секой смъла те целува и саш чисто сърце дума да те Бог живей. Здраве пътищата да са праве селата, да не те оставя целия живот. Да те Бог даре са здраве пътищата, да са праве селата, да не те оставя целия живот. Тоя ден се празникува, секой смъла те целува и саш чисто сърце дума да те Бог живей. Да не знай за зло, за солнце, да те свете ясно слънце, дълги те дене. Жилеме те уцви сърце, да не знай за зло, за солнце, да те свете ясно слънце, дълги те дене. Тоя ден се празникува, секой смъла те целува и саш чисто сърце дума да те Бог живей. Тоя ден се празникува, секой смъла те целува и саш чисто сърце дума да те Бог живей. Изпращам един поздрав за Озун Мики и неговата сестра Меланя, която на 25 април се празникуват тейните родни дени. Дени мърне, натварне са здрав, а Майка Божия да ви бъде за мен у помощ. То и жилат са те на много ден. Паул Тодирика на 27 април за спразникува родния ден и със тази прелега го прегращат и честитат нигвите милни и ближни. Да те Бог живей на много ден. Ce, la mersi nici de votul gânește.
kameni šprez duma u bažde, če sve delu strastvu moće, kača uve na tu peloče. Parvo i sutre da kad stana, kad te tuma se ubarna, pregarda sata.